сега съм имал Super Smash, защото хех се не защо играем с ним през Васкарс. Казвам хех си за TBG, MBG. Бати фейма стана. Тая вечер Васе ще стримам в... Не, няма да стримам! Все тая хора, няма да стримам днес. Крис се обърк. Все тая, няма да стримам днес, така. Започваме сега да ги чупиме. Някакво по-необичайно. Значи Sunday. Sunday, Sunday. Е, исках, как искам да ме автоматик това нещо. О! Просто сме голата на едина. Пай се! Е, сега ще го убим. Ето, дето иде, ето, ето. Брат, то направо го разпрах, обаче не е умрял. Той виж го, то му лага, виж как се връща, как го ролбакваш. Не, на мен не ми ролбеква, ама... Не мога да го оцеля, бе. Това си беше, че си преди... Дай, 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 сега ще падна към нас. Оцели го, ама не умря. Това колко го мразя. Да, и аз така човек направо. Той се качи, ама... Леле, мале, това наши извади, бати късмета. Това спаркал след това. Рект. Рект ин пис. Бич ас. Колко чеха? А, два. Правят някакви дрифтови, ама... С тия смакнати коли малко трудно да ги оцелиме. Оооо! Мишо! Бай бай! Аре, Мишка, чао! Видих сега. Това... Так избяга, бе. Добре, добре, сега ще се върне. Сменя си колата. Този гледа как се метна. А, той може да се хвърли да оцеле! Това е много тъпо, бе! Не се хвърли, плиз! Това ще е много тъпо. Аз ще оцеля, ле? Ще оцеля, защото една ще се фърли и оцеля. Може да не оцеля. Да работаме това наше, ела. Ела да го бутаме. Чакай. Давай! Не! Падам! Падам! Аз бутах! Аз бутах всички! Добре. Добре! Айде! О май гъ! Не бяхме ни пич. Лага, лага. Псувай, лага. Иди, така се тираха трима. Така се тираха двама. Един. Айде бе! Вземи той, куршум. Добре. Що му казваш, бе? Знаеш, че тук има някакви деца зривяват. Не знам какви са. Тук нещо бункаше ние като бяхме. Бункаше? Това е бунко, бе. Аз не виждам нищо особено. Айде! Някой се самоби... Не, не, не! Абе! Внимай, внимай! Спри, бе! Спри! Добре. Тука трябва много малко засилка. За малко. Човек, не оцелих хубаво и паднах. Леле, не, подъгъл, че съм, добре. Трябва ти много малко засилка. Ето! Добре, аз паднах, защото се бутнах с тебе. Буташ ги, нали? Не. Само ги събара. Виж ги сега, гора са всичките там. За малко ги събара. Гумите ми. Гумата отиде. Леле, само грозите ли коли останаха, бе? Брат, всички сте взели зентоното так, вие алчни животни такива за убийства. Оставихте ми, на мене най-умразната кола. Среден пръст за тебе, кола. На половин капка живот съм, човек. Гумата! Душата! Сърцето! Съжалявам. Тете. Тая се спука на гума! Така ли? Да, аз нали я смених току-що. Сега ще хвана тая.
Само най-върните коли са останали, бе. Не, тук има зенторната. Прескочих го. Тук има зенторната. Ама там е рисковано. Е, може да се каже. Но ми си пуха гума. Ах, хаче сега не да победа. Паха учени са спукали колата. Айде! Не! Аз ще давам назадна, човек, ще карам назадна. Значи съвсем малко повече ми трябва за да се кача. Няма да ме убият. Като искаш да избягаш, да аз назад не си готов. Айде! Аааа, спирачката! Уш? Фак, добре. Аре, правиш ли, човек? Аре бе, човек! Ще умра, нали? Ще умра. Трима на трима сме, смисъл. Нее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 ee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 
Леле, спринтака пауър. Убихам. Гумата. Остана ли нещо, дето не е използвано? Аз не виждам такова. Няма такова. Леле, мале. Еса си. Еса си рип. С пуканото гуми ще ги правя. И така, хора, продължаваме. По-скоро продължавам сам, понеже Крис трябваше да ходи и да яде. Аз нямам време да чакам, плюс че даде connection error, понеже някакъв шибан хакер, който вие няма да го видите, понеже веднага Rockstar ще ми каже: да, ти играеш с хакери, ще те баннеме, като предния път както стана. За тази работа просто не сте го видяли това, но имаше един шибан хакер, дето си летеше, той от нищото тръгваше с 500 км в час и така просто. В момента сме 3 човека за жалост, не знам какво стана с другите, след connection error просто те не се върнаха, извън земните са ги откраднали явно. И браво! Easy first round, сега е време за втори раунд. Първият човек се самоуби, просто браво, good job. Тук факаното е, че няма много коли, а единствените коли, след като уния дови свършат, са уния там, дето са много уязвимо място такова. Така, чай деца да не се хвърля аз като онзи. Така. Бавно, като бабичка. С валяк на гърба. И сега. Time to... Сериозно! Добре, хора! За трети път, първи раунд! Защото предния път стана малко фелче, така. Видяхте. Викам много бързо. Добре, сега обаче сме 2 на 2. Това нещо ще бъде играно 15 000 пъти, защото не може да се довърши веднъж като хората. Защото Rockstar, управете си шибаната игра. Така. Момент да не се хвърна. 54 кошума, надявам се да ми стигнат. Какво? Къде? Кват? Къде е нашия? Брат, кога успя да се самоубиеш, бе? ОМГ. Добре. Какво правите отдолу? Какво става? Какво става тук? Колите не тръгват. Извънземните са тук. Хора, аз ви казах, извънземните са тук. Ето, ку-ку-ку-ку-ку. Ужас. Добре, мен... А, не тръгва друг път, бе, това как се запали тази кола? Извънеш така тръгна. Не тръгват, вие ще мами там. Останах сам. Сам срещу това обаче не ме е страх. Елате ми, бе! Не, махай се! Махай се! А, добре, право, че падна. Леле, брат! Ти стигна до слънцето, бе! Съжалявам. Соркам. Брат, ти на луната ли ще се качваш? За къде се засиваш толкова, бе? Единият на слънцето, другия на луната, добре. Айде де! Бати криво това, бе, леле!
Ако те бях оцелил така, направо се признава главата. А сега. Леле, как няма да те оцеля, бе? Предня, как го оцелих толкова лесно, за тебе не мога те... Ти човека ще ми се разсърди, че... Все равно се давам, нали, да не го убивам. Ужас. Защото съм ку-ку-ку-ку-ку. Фешън. Еа. А, чакайте, бе. Защо кара с отворена врата, бро? Бро? What, това му беше точно? What the fuck, бе? What the fuck, бе? Не, другия, сериозно ще ми се разсърди, че не го убивам. Той, бати, ретардското някакво. Пич, всеки път ти ще си сменяваш колата. Аз тук освен да почва да правя калбенца. Еле, представана, ако те шибна. Защо колата ти е толкова плоска и грозна? Съжалявам. Айде, бе! Не! Е, това е! Метарство! От трета степен! Не мога да го шибна! Брат, не тука. И да му се не види. Презарежда, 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 презареждай. Мен много се засилваш. Аре, бе! Накрая ще вземам през покрива да те пробия. Мен, ти се баваш с мене. Айде, бе! Оле боже, оле боже. А, падни по гръб. Е, сега това... Ако ми кажете, че не го... Спуках му гума. Браво на мене. Предизвиках съдбата му. Гледайте, обръщане за секунда. Хоп. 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 Чайте, той тръгна. Брат, не ми казваш, че ти спуках отново гума. О, най-накрая, бе! И хора, това ще бъде всичко този гейм, няма се ви харесал. Ако е така, може да дойдете утре на лайв стрим, защото отново ще цъкаме GTA. И това е всичко от мен, бай-бай.